Момичета, привет, привет и честито новолуние! Какво е специфично за новолунието? Както винаги съм ви казвала, това е момента, в който планетите изобщо... И честито новолуние! Чувам се, очевидно! Това, което е специфично за новолунието е, че всъщност планетите, изобщо Вселената, всичко в природата се подрежда така, че ние да можем наистина да напишем и да разясним на Вселената точно какво искаме да се сбъдне в нашия живот, какво искаме да постигнем, към каква цел се приближаваме. Именно заради това днес се включвам, за да ви обявя безплатният маратон Сбъдни своята мечта. Този маратон ще се проведе в нашият телеграм канал Код Жена. Всички, които имат желание да се включат, нека да коментират по този лайв, за да им изпратим линка и да им окажем съдействие при включването в нашия канал и да им осигурим наистина участие в безплатният маратон Сбъдни своята мечта. Той ще стартира в понеделник, защото тогава е втори лунен ден, а символа на втори ден е рогът на изобилието. Каквото и да започнете, тогава всичко гарантирано на 100% се сбъдва. На какво ще бъде базиран безплатният маратон Сбъдни своята мечта? Този безплатен маратон ще бъде базиран на едно от най-основните усещания, една човешка емоция, каквато е благодарността. Всъщност, благодарността е този ключ, тази тайна, която ние, когато сме в тази емоция, можем да материализираме всичко, което искаме около нас. Защо благодарността? Защото благодарността всъщност е една вълшебна сила, която задвижва потока, който ни носи здраве, който води до подобряване на нашите взаимоотношения, увеличаване на радостта, на парите, напредък в работата, в кариерата или в бизнеса ни. Всъщност, знанията, които ще споделим с вас, са основани по материали от книгата «Вълшебството» на Ронда Бърн. Коя е Ронда Бърн? Ронда Бърн е австралийска писателка, която написва книгата «Вълшебството». Тя е автор на книгите «Тайната», «Силата», «Героят», изобщо една прекрасна авторка. За кого ще бъде този маратон? За всички жени, които желаят да подобрят своето здраве, за всички жени, които искат да имат пълноценна връзка, за всички онези жени, които искат да забременеят, да заченат, да имат този път инвитрото да бъде с положителен резултат и тъй желаните две чертички. За всички онези жени, които мечтаят за вдъхновяваща кариера, нестихващ финансов поток, за всички онези, които искат също така корена промяна в материалния свят около тях, в житейските обстоятелства и за всички онези, които пък са чели книгата на Ронда Бърн, но искат отново да изпитат вълшебството и да засилят тази своя емоция, благодарността. Благодаря много на преди години всъщност, може би преди година и половина някъде, преживях този маратон заедно с една прекрасна жена, авторка на страницата «Магията на дългата пола», която всъщност има и такъв физически магазин. Потърсете го, препоръчвам ви от все сърце, тъй като аз преживях този маратон заедно с тях, след като бях прочела книгата и реших да предам нататъка това вълшебство и това така вдъхновение
и да, също така и аз да направя безплатен маратон с бъдни своята мечта. Началото ще бъде 29 август, сега мястото на провеждане ще е в телеграм канала Код Жена. Ако искате да се включите, коментирайте под лайфа, за да ви изпратим линк и да ви подкрепим как точно да се включите съответно в маратона. Всеки ден сутринта в 7 часа ще има пост в самият телеграм канал с практиката, която ще бъде актуална за този ден. Практиките са изключително така лесни, приятни за изпълнение. Всичко е създадено да се случва с наслада и с лекота, без някакви допълнителни така усложнения на процеса. Така че, момичета, очаквам ви в безплатния маратон с бъдни своята мечта в нашия телеграм канал. Чао!